Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители! Господин Камбарев и господин Кълков достатъчно добре изрисуваха каква е картината. Аз ще се опитам само да допълня тази картина, която те изрисуваха за планината. Първо, за предложените промени, които днес дебатираме, става въпрос, че са направени едни промени февруари месец на 23-та година, които са създали проблем на хората, които живеят в планината. Този проблем ние успяхме да го разберем, освен от хората, които наистина тогава предупреждаваха, че се създава проблем, а това можем да го видим от стенограмите, видяхме го и на място при хората и в предизборните ни срещи, а и след изборите, защото ние отиваме в Родопите, аз самият пък съм и родопчанин и се срещаме с хората. Тоест, тук не въвеждаме нещо ново. Тук се опитваме да поправим една грешка, която е направена от февруари месец на 2023 година. И тези хора на нашите срещи, въпросите, които ги поставяха, бяха добре. Аз съм човек на 60 години, от 10-15 годишен ползвам моторен трион. И сега вие искате да ми вземете парите за удостоверение, за да ползвам моторен трион, а аз ползвам от 10-15 годишен моторен трион. И за какво ми е този сертификат? Тук пак трябва да правим разграничение за добив на дърва за лично ползване без право на продажба и за бизнеса и за фирмите. Това са две коренно различни неща. Единствено и само тук трябва да се фокусираме върху хората за дървата за огрев за лично ползване без право за продажба. Всички ние знаем и какъв е контрола за превозване на дървесина и документите за произход и така нататък. Тук не говорим за търговия, тук говорим за лично ползване. Човекът казва: вие днес сте тръгнали да ми искате удостоверение за ползване на моторен трион, утре ще ми искате удостоверение за ползване на ръчен трион и на братва, в други ден ще ни искате удостоверение за носене на обувки. До такава степен хората започват вече да ни се подиграват. Това нещо ние трябва да го разберем. Ние да влезем в ролята на онези хора, които живеят в планината. Това е за тези удостоверения. Тези хора нямат нуждата от удостоверения. Тези хора имат нужда от дърва за огрев, за лично ползване, без право на продажба. Сами да си ги добиват. Продължавам. За количествата, колегите преди мене казаха, различните райони в България, имаме добър климат, добър релеф в България. Различните райони в България имат различна продължителност на зимата. От една страна, а от друга страна, различната дървесина има различна калоричност. Едно е да се гори бук, дъб, съвсем различно е да се гори чам. Трябва да имаме предвид каква дървесина има в тези населени места, изключително иглолисна, в високите планински населени места в Родопите. И от друга страна за сроковете. Три неща сме предложили за сроковете. Сроковете да са до 31 май, до края на май, или по принцип да могат да се подават заявления за добив на дърва за лично ползване без право на продажба. И обръщам внимание, сега някой, ако е пропуснал срока до 31 май да подаде заявление
за добив на дървесина, какво трябва да направи? Да не добива. И колеги, тук въпросът седи по обратен начин. Тези хора, които живеят в планината, те ще се отопляват с дърва. В момента това е реалността, това е практиката. Въпросът е друг. Дали по законен начин да си добиват дървата и да създаваме закони, които да улесняват живота на хората, или да заставим самите хора, които живеят и милеят за планината, да нарушават законите. Ето това е разликата. И ние трябва да направим такива закони, че да улесняват живота на хората в планината и да не обезлюдява планината. Тези хора да искат да живеят в планината. А вярвайте ми, аз съм роден в село Борино. Надморската височина в Борино е 1150 метра. Зимата е дълга, но е много красиво. Много е красиво. Само на 35 км е Пампорово и за курорт, и за туризъм става и през лятото, и през зимата. Но понякога и през лятото се налага, като ни дойдете на гости, тези, които не живеете в планината, да палим печката, защото е студено. Господин Камбарев пък преди малко показа и актуална температура от днес, независимо, че юли месец 23-та година е най-топлия месец. Той показа актуални температури. Тук не става въпрос за ДПС. Затова ползвам аргументите на господин Камбарев, не за нещо друго. От тази гледна точка, аз ви призовавам, уважаеми госпожи и господа народни представители, да правим закони, които да улесняват живота на хората, а не да го затрудняват. Благодаря ви за вниманието.